Къща хора сме, които днес ще играем Don't Starve. Това е игра с оцеляване. Ако сте играли, де. Ето ме. Мога да се крафтам тези двете. Крафтнах си двете. Аре бе, чупи го. Вземи дървата. Аз тук не ги взех дървата. Имаме един морков. Изяж го. Имаме и боровинки. Нощта идва. Чакайте. Аз мога да си построя кампфайр. Ей така. Флинт! Охо, къс късмет, взех си ги точно до флинта. Боровинки. И 2 моркова. Няма да сме гладни през нощта. Трябва да имаме и достатъчно дърва, за да набавим огън да ни да не изгасне. Имате ли да огъня? Чакайте да изсека и и дърво. Опа! Взимаме дървата. Трябва да имам и дърва през нощта. Колко ще чукам? Опа. И тук са паднали дърва. Attack the bird! Не, май събрал достатъчно неща. Са 2 меча и 4 камък и 1 голд, за да направя сенс машин в машина на науката. Аз имам кирка. Брадвата скоро ще ми се изхъби. Чакай, намалява ни ума. Да взимам такова. Изяж морковчетата и боровинките. Да. Как може да се направи такова? Може да се направим венче за главата, да не погодяваме толкова. Чакайте да сложим дърва на огъня. Добре. За сега е достатъчно светло. Още едно дърво имаме. И тук. Добре, вече стана много тъмно. По-добре да сложим дървата. Чакайте. Чакай, аз съм много факла ли, бе? Чакайте да я взимем, да се поразходим. What the fuck, светулки? Спарки. Светулки. Върни се. Вой запалих. И аз се запалих. Запали дървата! Мога да запалвам неща. Вижда дървата. Всички дърва. И пръчките. Добре, сега отидем да насичем дърва. Къде ми е брадата? Ето я. Запалих всички дървета. Спарки.
Къде има дърво? На сутринта ще го търся. Той дърво сега. Тъмно е. Ще излязат чудовища. Чудовища ще излязат чудовища. Ето. Ден втори. Да сложим тривичката, да не изгори огъня. Какво ни трябва за тос? 2 дървета и 12 камъка. Къде да намеря камъни? Чакайте мапа да видя. Къде има камъни? Кошер, пчели. Там някъде май ще има камъни. На тук някъде май ще има камъни. Не знам. Прибери мапа. Клавиатурата. Добре. Аз няма да доличам много от огъня. Само докато намеря храна или нещо. Вземи дървата. Шипим са брадата. Мога ли да си крафтна? Не, трябва ми флинтове. Не, пръчки ми трябват. Ето пръчки. 3. Добре, айде. Може да си крафтне, видите. Добре. Съжалявам, че не говорим, не знам какво да кажа. Защо дървата се казва чоп? И всички дърва се казват чоп. Кирка. Аз имам кирка, която не съм я използвал. Чупи дървата. Чупи дървата. Гладен съм, нямам нищо за ядене. Освен и тест, къде не се печат. Чакай да сложа пръчките. Малко дърва. И нолта, за коми е. Ти може да го сложа да изгори? Не, мама си. Миризма може да докара. Това са шарки. Добре, огъня почна да гори. Само да не попадна на... Имаше едно чудовище от дърво. Вижте го в канала ми, в другия ми канал, MetnoGamer.bg. Се абонирайте за него. Сейвинг. Що сейвинг? Сега ли сейвна? Бровинки. Играс. Егото и пили. Атак! Attack it! I win. Kill the bird! I will punch you! Kill the bird! Атакуй пчелите! Пчели на свобода! Ела така е пчела. What the fuck, много пчели е. От пчели ли ще умре, бе? Attack the bees! What the fuck, ще ме убият пчели. Мед. Вземе меда и сега махай.
Чакай, трябва да се скрия. На моя огън. Къде си огън? Ето да. Птичка! Убий птичката! Не можах да убия птичката. О, аз съм много гладен, бе. Изяш моркова. Изяш и тос. Питата. Медената. Те спечели, оставиха ли ма? Май ме оставиха. Is good fire. Чакайте. Да. Който и някакво захабено дърво. Където веднага се щупи. Който и? Не, остави си го, не, вземи го. Може, това някакъв кол ми се струва, че пише. Чаркол, това е чаркол. Като мина на ден трети ще спра клипа и ще продължа в другия клип. Добре. Сега се набавим дърво. Важно е да имаме ресурси през всичките нощи. И мозък, храна и живот. Моя е 45 сега. Пак ли? Чакай да видим какво пише. Какво? 7 скоба минус 4 точка или запетая минус 8. О, не. Добре, че имам още дърва. Добре. Всъщност аз имам факове, за кога ни за поразходя? Светулките. Лайт. Окей. Лайт. Свети малка. И ето и лайтни. What? О, той е гладен. Да, гладен е. Добре, ще отидем да ти намерим нищо за Елини. Не мога сега. Той гледа такъв слаб стана. Сега нищо няма да за ядене сега. И така може някъде да намеря морков, ама. Ох, Hello 3. И тези дънерите изгоряха. Сори, пича, ама сега няма храна. Опа! Ей, ти изяш. Добре, дей трети. Що оставим гладен. Чао.